Добър вечер. Значи, сега ще ставите зрители да дай големия сблъсък. Димитър Енев срещу Снега. Ето го и него. Дай големия запалянко. Викай при него. Сега ще правя нещо много специално. Никой не го е правил до сега. Никога до сега. Намираме се на петия етаж. На петия етаж, да. Искам да застанеш тука. Тук заставам. Ти целия застане. Мога да се качи на масата, седна на Няма нея. нужда, може да пане. Значи аз сега ще се обуя. Ето къде ще ме обуя. Ще обуя. Ще засиля оттам. Ще мина от тук с бясна скорост и трябва да фаните някъде там областта да ми придавица. Идеално. Той чак в кола, обаче няма хода там, защото няма много заснема иначе. Аз трябва от тук. И Димитър Енев тръгва. Бом! Старт! Вие стървете кадите! Тук Димитър Енев. Къде са? Между другото ще се ще се съдеш на ответно. Пана гръб. Стига ли? Ева не все пак нещо ще. Добре, спирам.